Кажи, сестра, какой ему при тебе? Тихичко, тихичко. Да. Кажи, какво става при тебе? Какво искаш? Ами аз, понеже имам много заболявания, например, диабет и рак, и оттам получих една болест на краката. Казва се полиневрапатия и сега просто не върви. Как се казва? Полиневрапатия. Полиневрапатия. Да. От диабета и от рака се получи това заболяване и сега много трудно върви. Тук краката ми няма чувствително отдолу. А с какво стана с рака? Рака ето. А рака няма ли го вече? Няма го, няма го. Вече 9 години, както оперирана каза. Добре. Добре, нека тогава да сестра Ленка да сложи ръка върху тебе. Да. И Боже, ние те молим ти да изцелиш както от рак, така и от диабет, захарен диабет, и да изцелиш от тази полиневропатия. В името на Господ Исус Христос, ти дух на смърт, който искаш да убиеш тая жена, вън от нея веднага в името на Исус. Излез! Излез! Дух на смърт и рак! Вън! Вън! Ето, излиза. Рака излиза. Вън от нея. Вън от нея. В раните на Исус е твоето място. В раните на Исус е твоето място. На кръста е твоето място. На кръста. Ние проклинаме всеки корен на рак. Да изсъхне, да се стопи в името на Исус. Вън от нея. Дух на смърт. Дух на болест. Дух на чародейство. Излез. Всяка магия и чародейство в живота ти се разруши в името на Исус. Всяко проклятие в живота ти се разруши в името на Исус. Разрушаване на проклятието, на болести в твоя живот в името на Исус. Казвам разрушаване на проклятието на болести в тебе в името на Исус Христос. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Вън! Вън ти заповяваме. Вън ти заповяваме. Вън ти заповяваме ти, нечисти души. Святи души, ела с твоят огън. Нека огънят ти да слезне върху нея. Огън. Огън е на Светия Дух да слезне. Огън е на Светия Дух да слезне. Огън. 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 Покрия със святата кръв Божия. Покрия със святата кръв. Дух, душа и тяло. Покрия с кръвта. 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 Кръвта върху нея. Кръвта. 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 Огън е ти, Господи. Огън. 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 Още. Още твоят огън да слиза върху нея. Още твоят огън да изгаря болестта. Да изгаря веригите. Да изгаря връзките на болестта. Да изгаряш връзките на болестта. В името на Исуса Христа. В името на Исус. В името на Исус. Дух на смърт вън от нея. Дух на болест вън от нея. Болестотворен дух излез. Болестотворен дух излез. Болестотворен дух излез. Вън. Вън. Ето го излиза. Болестотворен дух излез от нея. Вън. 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 Вън в името на Исуса. Вън от нея. Болестотворен дух излез от нея. Излез от нейното тяло. Излез. Излез. Вън. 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 Вън от нея. Болестотворен дух, вън от нея, вън от нея в името на Исус, вън от нея, вън от нея, вън, огън, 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 огън е на Светия Дух. Болестотворен дух, излез, излез, дух на смърт, излез, излез, излез ти, омраза, излез, излез от нея, излез от нея, кой си ти? Който е тормозиш. Кой си ти? Кой си ти? Излез от нея. Не, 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 не. Вън от нея. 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 Вън. Слава на тебе, Господи. Слава на тебе, Господи. Я издигни ръце.
Издигни ръце и кажи: Святи Боже, изпълни ме със Святия Дух. Изпълни ме със Святия Дух, Отче. Изпълни ме със Святия си Дух, Отче. Гледайте как дигам ръката. Това е чудо. Чудо. Едно цяло момент. Тя. Я пак долу, я пак долу ръцете. Я пак надолу ръцете. Я ги свали, свали ги. Свали ги долу, свали ги долу. Свали ги долу. Свали ги, свали ги долу. Свали ги долу, бе. Свали ги долу. Свали ги долу. Дигни ги горе. Значи какво ти беше с ръцете? Не можеш да ги вдигаш ли? Не може да ги вдигаш. Не може да ги вдигне е така до това положение. Е до това положение ги вдигаш. Защо? Защо? Какво имаше? Моля? Какво имаше на ръцете? Беше паднала. Щупени ръцете и не можеш да ги вдига. Я сега ги раздвижи, раздвижи ги ръцете. Раздвижи ги ей така. Слава на Тебе, Исус. Слава на Тебе. Слава, чудо, чудо. А тя оперира на нас, може да ви попаща операция. Оперирана и какво? С метал да имаме. Там е с метал и не може да си движи ръка. Оле Боже. Я пак дигни горе. Я пак ги няма. Слава на Тебе. Слава на Тебе, Исус. Алелуя. Едно, две, три. Слава на Бога. А тя не можеш ли да върви? Тя не може да върви, аз я подкрепям, за да дойде до тук, мъжи ще докарат колата. Сега и вървиш, така ли? Върши, върви, въобще не върши, не я подкрепям. Я се раздвижи да те видим как вървиш. Я... От къщи навън ти не е излизала. От къщи навън не е излизала, защото не може да ходи. Слава на Бога! И ръцете си дига и ходи вече. И ходи и ръцете си дига. Алелуя! Благодарим ти, Исусе. Господ ме обича, Господ ме обича. Ами че обичате, как да не те обича Господ? Слава на Бога! Значи, сестра, седни малко. Седни да се чуеме. Седни. Значи, ти си била паднала, щупени са били ръцете, тук има желязо в ръката, не можела си да ги дигаш добре, не си можела да ходиш, ще трябва да те подпира някой и не си излизала навънка. И сега Господ я изцели. С пареза на крака и на ръката. Мали слава на Тебе, Господи. Я раздвижи гръбнака малко, я раздвижи гръбнака. Аз без предръстила не може да излизам, разбирате? А сега можеш. Сега ето върве, гледай. Сега казвай на всеки. Като те питат как стана, ще кажеш: Исус Христос ме изцели. Да не вземеш да кажеш, да не вземеш да кажеш: брат Пламен ме изцели. Да ме вкараш в беля. Значи Исус Христос ме изцели. Нали? Много е важно това, защото ние не можем да изцеляваме, Той изцелява. Ние сме само инструменти. Добре, слава на Бога. Така че прослави името на Господа и ще се... Халелуя, благодарим ти, Господи. Благодарим. Радвам се много за Тебе. Как ти е името? Как ти е името? Как ти е името, сестра? Името как ти е? Ани, казва се Ани от Садково и Господи раздвижи и крака и ръце и изобщо. Значи счупени ръце не си можела да ги дигаш, тук желязо имаш в ръката, до тук можеш само да ги дигаш, а сега ги дигаш догоре и не си можела да ходиш, пареза на ръката и на крака
Трябвало е с придружител, сега вече ходиш и слава на Исуса. Благодарим ти, Господи. Халелуя! Това е чудо. Тя не е само чудо, да е така, че е чудо. Добър е Господ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Много ме обича и много е добър към мене. Много е добър, много те обича. Благодарим ти, Господи. Слава на Тебе, Исус! Радвам се много! Господ, отними тук сега изцели една сестра. Не можеше си дига ръцете, не можеше да ходи и такова с безпридружител и сега и ходи и ръцете си ги дига. Слава на Тебе, Исус и Господи! Слава! Слава! Добре, добре. Много се радвам за тебе, сестра. Има ли някой друг, за който да се моля?